Какво се крие зад любимите ви Дисни принцеси, част 2? Тъмната страна на Дисни, в която всяка една от принцесите е психологическо състояние. Пепеляшка. Когато чуете Пепеляшка, вероятно се сещате за красивата история с магията, принца, обувката. Но какво ако ви кажа, че всъщност зад историята на Пепеляшка се крие тъмната реалност на хората, които живеят в токсична среда? Пепеляшка живее в дом, в който няма право на глас. Тя ни показва колко трудно е да се измъкнеш, когато си поставен в капан. Тя е подложена на един постоянен тормоз от мащехата й и доведените й сестри. Пепеляшка е символ на човек, който се справя с тази травма, чрез вярата в доброто, чрез позитивизъм, чрез малките неща и радости в живота. Мулан. Импостор синдром. Какво е това? Мулан се подлага на един изключителен физически и емоционален натиск, за да се докаже, че е достатъчно добра. Всъщност за цялата история се крие една тема за това как да балансираш между